Няма никаква драма в това решение на Жоро. Нали, аз го познавам, приятели сме, даже така той каза, бате Любо, нали, искам просто да ти го кажа на тебе, знаеш, че уважавам, нали, но пак повтарям, всички съседатели, които идват в Национална отбор, искам да идват, да знаят, че са там, защото те играят преди всичко за България. След това за съотборниците си и чак тогава за треньор, федерацията е последно място. За феновете, нали, и чак най-накрая за федерация или някой друг. Нали, така че аз видях ентусиазма при момчетата, особено при тези по-младите. Знаете, Цвет Соколов се пребра на връх рождения си ден от Москва, даже предложението беше да дойде на 1 януари. Обаждаме се на телото, това е към чак вече, той на 31 декември рождения, постига да пътува на 30, нали? От първото предложение беше да тръгне на 1 януаря, викам човек. Нито много година ще изкара, нито рождения ден ще изкара. Нали, така че нашата цел е точно тази, ние да подсигурим най-добрите условия и да чакаме всичките да отидат да играят с желание. Да се раздават на игрището, треньорите да ги научат на това, което трябва да ги научат. Нали. А пък за Ники Никола въобще не е става казва, защото Ники дойде наистина неговото включване в тази година. Усетил се заемо и при блокадата, и при сервиза, и при атаката в центъра. Нали? Така че за Ники наистина съжалявам, че не можа. Появимо се една контузия в предпоследния матч. Нали? Сом не е могъл да пътува. Но пак повтарям, ние ще хората, само тези, които искат и които са най-добре подготвени, те трябва да вземат участие, защото ние гоним класиране вече във всяко едно първенство. Да, имаме дългосрочни цели, но имаме и междинните цели, които трябва да постигнем. Добре, благодаря, господин Ганев, Националната телевизия. Господин Ганев, споменахте думата демотивация при Жоро. Откъде според вас идва тя обаче? Какво го правим? Вижте, той на мен ми каза, че просто не се чувства на местото си. Вика, човек, събуждам се и викам, какво правя тук, нали? Какво да му кажеш? Естествено, че уважаваш му решението, защото той има още доста години да поиграе, нали? Все пак знаете разпоредител, те играят до малко повече време, нали? Така че да си преосмисли, когато реши, когато се чувства подготвен, естествено има, в момента трябва да тренира с клуба. И просто това се негово решение. Казах аз, надявах се той да го каже първи, нали, за да нямаме всички тези неща, но пак старам. Естествено, че като човек го прех и мисля, че това е най-правилно преди всичко да са отборниците му, защото знаете, когато разчиташ на някой да направи нещо, а пък той не е мотивиран да го направи. Ние сме колективен, значи всеки трябва да помага на другия. Ако някой посрещне лошо, разпределителя гледа да дигне топката добре, за да може нападателя да нападне. Ако разпределителя не дигне добре, нападателя гледа така да отиграе, че е такова. Нали? По същия начин, само тези елементи сервис, нали, там където зависи само от тебе, всичко друго зависи от партньорите, от колегите на игрището.